тогда чує цілата планета і цілата вселена. НАТО! Фул Болгарія! НАТО! Фул Болгарія! НАТО! Фул Болгарія! Фарлоски ті, американські пази, фул Болгарія! Фарлоски ті, американські пази, фул Болгарія! Фарлоски ті, американські пази, фул Болгарія! НАТО! Фул Європа! НАТО! Фул Європа! НАТО! Фул Європа! Порешті то, ело суверенні ті держави, американські ті Соєдині Штати, ті пляшки то тут! От тут нататок, слідва прогресу на цяла та планета, слідва суверенітета на всяка держава, слідва протистояння на всяка держава, Азія! Копи так хочуть, що сопротивляти, толкова планета та народити, ще ви отрицять, то мало кликав, по вкоїте ще стоїте. Та живе Болгарія, та живе Росія, та живе Китай, та живе Іран, та живе Індія, та живе Сирія, та живе Венесуела, та живе всички суверенні держави, които искате бути суверенні і святати от завремені колонізатор і фальсифікатор номер 1 і спекулант номер 1 фашистските американські штати. И Куба казаха, и Куба, не само Куба, а те са много държави, много държави, които искат да бъдат суверенни. Въпрос е на време, въпрос е на дни, на години, планетата да заеби своето място с водещите държави, които искат суверенитет. Това, което САЩ в момента правят в Украина, не можете да заплатите никой. Всички знаят, че специални снайперисти отихте невинни хора, направихте преврат, създадохте правителство марионетка. В момента единствената ви цел да превземете Донбас. Защо? Защото има необятни богатства. Знаете, има въглища, има газ, има големи природни ресурси. Всички знаят, че вие сте грабител номер 1 на планетата, но няма да успеете да превземете Донбас, няма да успеете да превземете Украина. Украинският народ ще се разбуди, ще се пробуди, един ден ще разбере, че вие сте измамници и ще се обърне с лице, с душа и сърце към руският народ, към руското правителство и всички държави, които търсят своя суверенитет. И Украина отново ще стане една нормална държава. Да живее мирът! България е зала на мирът!